Здравейте хора, извинете, че клипът ми не се заяви. Просто бях на почивка и насам натам и съвсем изключих, че трябва да правя ревю на Затворникът от Азкабан. И както виждате, тя е от новата версия, тъй като не успях, но преди миналата година видях, по-скоро вече 2017, така че миналата година видях, че има тази на старта версия. Много се изнервих. Няма нищо и тази е хубава, дори има повече неща. Тук няма такова описание, дето с онези викъци, дето имаше и с дементорите, а има среднощния рицар с звездички. И имам и на Орденът на Феникса и на Миния Бокал. Същата версия, която е Затворникът от Азкабан. Ето вижте какво пише тук. Заповядайте в среднощния рицар, нощен автобус за замръкнали вещици и магиосни деца. Махнете с ръката, която държи магическа пръчка и ще се качете. А ние ще ви закараме където искате да отидете. Цената е 19,90. Доколкото разбрах, на старата версия е била 11-15 лева. На по-старата версия е била 11, на по-напредната версия е била 15. И да, курсата е на Джони Дудъл и е от новата версия, която е на Егмонт. По принцип, нормалната си версия на Егмонт, а не е на старта, дето има философска така. И това е Хари с Еленът. Помня как се казваше. Беше и филмът също е доста интересен. Ето, Джеки Роулинг, са такива някакви записки. Вижте какво тук има нещо белено. Отварям книгата, пак се с такива корици. Ето, че пак се същото, но само, че знамето е по-малко и това е различно. И буквите са различни. И по принцип това е различно. Толкова съм иска да има нормалната Затворника от Азкабан. Но тъй като аз хода често по Одрен и мога да си я взема на тази версия, която е старта. И може да си имам това с това като писмо. И за тук Хари Потър философския камък, илюстровано издание. Между другото, и когато свърша този клип и на него ще ви правя, ето виждате, под над стата на тайните философския камък, вчера си го взех. Въпреки че съм прочел книгата. Пак ще си я чета. Значи философския камък направих по-миналия път, стата на тайните миналия път, сега правя Затворника от Азкабан. Може би утре ще направя за Орденът на Феникса, в неделя за на Огнения бокал, т.е. в събота, за Хари Потър и Орденът на Феникса в неделя. И може в неделя да ви направя, другата неделя да ви направя ревю на Часокръвния принц, тъй като ще съм на училище и няма как да направя ревю. И Хари Потър и Дървето на смъртта след 2 седмици ще ви направя и за последната книга. А после ще ви направя за ето тези двете книги. За приказките на Барда Бидъл и Ковчегът на вековете, тъй като и двете ги имам. Ето тук пак е Затворникът от Азкабан. Правата Мариана Екимова Мелнишко. Това мисля, че е на по-добрата книга, която е Философския камък. И да. Така започва. 1999 е издадена книгата. Автор Джеки Роулинг и оригиналното заглавие е Harry Potter and the Prisoner of Azkaban. И да. Това първа порта посова. Хари беше свързан обикновено момче. Лятната ваканция за него беше на бразната с всички периоди на годината. И така нататък. Книгата е много хубава и ще ви покажа най-любимата ми глава. Тоест двете ми любими глави, ще да имам две. Само е Дементорът, която е глава 5, и любимата. И мисля предпоследната, която и финалът по Куидич и злобата на Снейп. Значи станаха 3. И още една, значи 4 имам. Имам и една любима от Часокръвния принц, която сега ще ви я кажа. Ето я. От тук
от тук четвърта ми любима глава, Затворникът Азкабан, Тайната на Хармаяни. И да, любимата ми глава от Нечистогръмния принц е Триумфът на Снейп. И сега, какво да ви кажа, книгата, нали ви казах колко е, тук има Елена. И те пише на книгата, ето така, Затворникът Азкабан. И ето така, Егмонт. Да, и тук Ж.Г. Роулинг, разбира се, Елена и името на книгата. Това са някакви звездички. Това много ми харесва, тъй като имам множество звездички. Чекайте. Това дали е на фокус? Кнайкбус. И този дет казва за вестите за онзи. По-скоро кръстеникът на Хари, Сириус Блек, който се запознава там с това Затворникът Азкабан. Това ми е третата любима книга. Поред. След това ми е Огнения вулкан, след това ми е Нечистогръмния принц. По-скоро, след Огнения вулкан ми е Даровете на смъртта. Даровете, аз пък Даровете. Нечистогръмния принц не ми е толкова интересна. Принцип, когато аз пък Снейп, Дамблдор прави нещо си и така. И там с огъня също е яко. И когато намират Хоркрукс. Също е яко. След 5 минути само да кача това клипче. Ще направя ревю на илюстрованите издания и на Стаята на тайните и на Философският камък. Ако не успея, може би утре ще направя, няма да успея утре на Огнения бокал. В принцип книгата сега ще ви кажа колко е страници. Забравих да ви кажа колко страници. Целувката, целувката на дименциите. Видях някъде патрон. Ето го! Ето това ще ви покажа сега. Съближаваше го бяла мъгла. Трябваше да се бори. Експектро! Патроном! Не виждаше нищо. А от далечината започва да чука познати писъци. Експектро! Патроном! Опипом потърси в мъглата Сириус и намери ръката. Така и така и нататък, и така и нататък. Тайната на Хармаяни, разбира се. Забравих да ви кажа колко са. И страниците са 383. Знам дали в истинската книга може би са по-малко, тъй като когато я взех в библиотеката от тази книга Затворникът Азкабан, мисля, че беше с 21-22 страници по-малко от тази. Мисля, че тази е с по-дебелата версия. Но, в принцип, книгата мисля, че е много хубава. И много не се ядосвам, че не си взех на старата версия. Все пак и тази е яка. И харесвам си. И ще я прегърна. Така. Аз бях Асиян. Довиждане от мен. И до следващият клип.